най-щастливото дете в България, Викани. На благотворителен концерт на 17 април от 19 часа в Модерен театър в София. Малки и големи звезди пеят и танцуват за превенция на насилието към деца. Гости-изпълнители ще бъдат на вечерието на рождения си ден Ваня Костова, Боян Михайлов, Мими Иванова и Развигор Попов, Коца Токалки, Васил Петров, Дидо от Д2, Жоро от Остава, Пим Пам, Милена Караджова, както и горещи изпълнения на салса, танго, индийски, африкански, ориенталски и български народни танци. Водещи на спектакъла ще бъдат Ива Дойчинова и Драгомир Симеонов. Билети може да намерите в мрежите на Ticketstream и Eventim, както и на място в деня на концерта. Да повторим, сряда, 17 април от 19 часа в Модерен театър София. Заповядайте!